Как лесно да съхраним царевицата за зимата. Ето тук ви показвам една млечна царевица, която в момента ще обеля. Естествено, шумките от царевицата мога да изсуша по-късно, където смятам да си направя чифли за вкъщи. Сега махам косата на царевицата, я отделям настрани, зимата в чая слагам по-малко изсушена коса и действа много успокоително и за бъбриците. Какво правя? С ножа леко изкарвам един от редовете на царевицата, като забивам ножа между редовете и леко завъртам навътре. Почиствам да паднат тези зърна, които са доста наранени, но те също могат да бъдат съхранени за зимата. И след като съм ги махнала, забивам два реда. Това е първия ред, да увелича междуредието един ред. После на всеки два реда резки движения и така царевицата излиза цяла, без да бъде смачкано млекото, което е най-вкусното за зимата. И какво ще направя? Ще сваря царевицата 10-15 минути и ще изхвърля водата. После ще напълня буркани, ще сложа малко сол и малко захар, затварям бурканите и ще сваря царевицата 3 часа. Защо толкова много? Защото това е към бобовите култури и ако не се свари достатъчно много, бурканите ще почнат да гърмят. Това е от мен. Видяхте как излиза цялата царевица. Желая ви успех на всички!